Здравейте, приятели! Днес отново се намираме река Въча. Ще търсим пастърви. Времето е много добро. Имаше лек вятър сутринта, но сега няма. Днес съм с стъклена въричка. Чай ви я покажа. С нея по принцип е много кеф да ловиш малки рибки, обаче ударилите нещо голямо, всичко приключва. Та ще пробваме. Ако гледате това видео, значи съм фанал нещо. Ако не го гледате, капо. Ама надявам се го гледате. Пожелайте ми успехи! Днес съм с стъклена въричка. Мога да ви покажа за какво става дума. Както и ще пробвам блесна с асист кука. Не мога да повярвам, че днеска на Йоакима на моста няма абсолютно никой. Само ние сме. Това не се вижда всеки ден. Погледнете. Намираме се на Йоакима, точно над моста сме. Няма нито една кола, нито един човек. Гледнете за какво става дума. Това всеки ден не може да се види. Абсолютно цялата река е наша. Добре. Та криза. Първата рибка днеска. Къде го? Откачи се. Малка красавица. Ти интересно, че сега взеха да излизат. Още една хубавка рибка. Нянчи ли? Следващото мименце. Оле-ле-ле. Чакай ма. Красавичка. Чай, ще тракнем малко фото и раз. Лято много често се случва. Просто е борбена. Айде, мименце. Оле-ле-ле. Обаче е много красива човек. Хайде след. Ей, че тата хубавка. Най-голямата е за се. Добре, хубава рибка. Стига се лега сега. Лега се. Ама аз пък ще държа докато те снимам. Хай. Да, ама най-големите.
Откачи се. Няма че не. Батко, това е голямо. Да. Това беше... Че то корен не ми харесва нищо. Къде га? Гледай каква риба фана, на каква блесна, бе, брат. Не мога, бе. Ти ме отрепа. Не мога. Би ми рекорда. Би ми рекордата, бе, да, би ми го. Точно колко от блесната с куката е. Втора. Тази. Хубава наека. И тази се откачи. Стига, брат, две ми се откачат на два каста. The next day. Да благодарим началника. Кефалското око. Какво става, Жоре? Добре сме, момчета. Тук да почистим малко, да съберем някой бутук. Адано. Лошото е, че има много, не е за малко съм. Да, няма начин май. Много има, колкото успеем толкова. Викам, то път няма пропускам, но възможност. Ама да, човек. Така, един чувал да се береш пак е от полза, нали? Не е да се безпича. Дойдахме на нашето място. Почваме да чистим. Взимайте пример, не си фърляйте бокусите сред природата, няма смисъл. Продължаваме с почистването. Прекалено много бокуци има. Продължаваме с чистенето. Там има много бокуци, но ми свършиха чувалите, ходя да взема от колегата и продължаваме. Тук сега ще се преборим с един голям бокук.
Най-интересното е, че ние докато чистим тук, там има колеги си ловят, изобщо не им пука, че има почистване. Всеки може да отдели час, два, три от скъпоценното си време да направим нещо добро. Призовавам ви, не си фърляйте букустели, ако има такива мероприятия, участвайте в тях. Чистенето продължава с пълна сила, докато ние чистим реката. Там долу има колеги, които си ловят риба, абсолютно не им пука, че има почистване. Всеки може да отдели няколко часа от скъпоценното си време да подпомогне такава кауза. На никой не пречи, правим го за нас, на нас да ни е приятно. Така че призовавам ви, не си фърляйте бокусите сред природата. Когато има такива инициативи, включвайте се, помагайте. Той си е за нас. Хайде за сега. Тук в момент съм на колене да взема тази касетка. Не мога иначе. Ох. Е така. Аз се почива. Сядаш си водата. Пей сърце. Показваме на река Въча как се берат памперси. Взимате си лозарската ножица. Хващате памперщето. Отгоре. И готово! Не знам колко чувала напълниме, обаче още има букут. А? Това ще е вече приключение. Там ако го пустим, няма и кой си да се извади. Той може да потъне. Дай да пробваме още малко, ако трябва ще викнем двама. Батойто, мами. Добре, 2 метра поднести, бе. Да, Още 10 пъти по толкова е на брега. Ако трябва да почивай, няма проблем. Той до сега нямаше тече. Сега да виж какво ще стане. Давай. За малко опадна. Ева. Това. Ще я пробвам да забия толкова да го държи. Да. Не знам, а зя вари качел по-лесни. Отече малко. Тук вече ще го ядем. Пусти, ще го заминава. Давай. Още назад вървим. Това. Ева. Да посилим малко. A few moments later. Хайде, още една памато. Стига. Това е той, че го потопим на хубава тижи. Да, там беше много. Ебат. Ето е ваш. Чао, фана и тука. Айде още 2-3 напана и сме готови. Пази крака само. Дай наляво, ако може. Или да окачим тук на тия бокуци да съхне. Дай да ни в ботан. One eternity later.
Не се смеха, визуително. Цял комплект. Внимай, за тебе има дънер, да не се спъниш. Вчера ако го префърлям 2 пъти ще се качи, ама. Знаеш на кой ще станем двамата? Ще окъпи. Внимай, някакви пирония няма. Ясно. Яба, не мога го изправи. Изправи го, ако можеш. Пусни. Той метална рамка има. Това местна седалка, някаква кола, ама не знам кое. Добре, за 10 минути го домъкнаме. Видеото е толкова. Видеото е почти 10 минути, за толкова го домъкнаме. Ако можем и така да го прекатурим, направо го заебава там да съхне. И след него там отивам горе аз малко на почивка на моста. Тежко. Пусни го само. Пускай. Чантичката. Добре, че до напред на удари. Какво има? Остров. Я хубаво го изправи, кой ще го правя? Безплатно е така. И там ще се качи. Добре. Добре, та находка има тук. Чисто нова биричка. Беличка, Хайникен. Не знам срока на годност. 1873. Ако е годна, сега ще е такова. Почваме изнасяме букустите на дигата. Мини камиона ги събере. Един курс са на гума и един кент парен догоре. Хайде да сложиш. По-бо го пусне долу и хори си го откачи. Как не мога идиш там е плитко, бе? Пусни го, аз ще го откача. Тя колко блесната, бе, бате? Толкова? Обаче е много красивка. Почна ги. Аз съм спокоен вече, ви се оправите. Трофейна. Тя се е штракна. Чакай ли е? А? А? Новия модел. Оранжевото увето.
Значи имало и така и тук. С кука тежка газа кола, няма мърдане. Той. Стига ли е? Ме. Какво е тук, бе? Матко, тази си скука не прощава. Нямам устарвана риба до сега.